В темата за загубата и смъртта това е най-трудното. Да се съгласиш с този факт, че има неща, които не са в твоите ръце. Обичайно възражението, което възниква срещу това, е само стратегия, с която ние се опитваме да задържим починалия със себе си. Неприемането на една ситуация всъщност означава да можем да останем в гнева, който е по-удобната емоция, по-лесната за чувстване, отколкото опустошението, напускането, тъгата, скърбенето след това на траура. И тук се сещам да ви препоръчам една изключително полезна книга. Новото черно се казва, и ако на някой от вас му е интересно, може да си я вземе. Дориан Лидър, един британски психоаналитик, който на доста простичък език говори много за траура, смъртта и меланхолията.